Айде да използвам момента, докато си работим, е да направя едно бързо напомняне. DSG кутиите, интервали за обслужване, има ли такова нещо, трябва ли да сменя маслото? Пишете ми редовно, Крис. Навсякъде ми казват различни неща, отивам в дилъра, дилъра казва, не се сменя маслото на тези кутии, какво да правя, да го сменям ли? Задай си въпроса, има ли вечно масло, има ли изобщо нещо вечно на земята? Камо ли маслото в твоята скоростна кутия? Интервалите на всяко DSG са на всеки 60 000 км. В момента сме с едно DQ250, това е 6-степената скоростна кутия, вградена в Golf 7, може да видим в почти цялата гама на Volkswagen. Обслужва се, разбира се, на всеки 60 000 км, нека видим какво трябва да се направи и какви са стъпките за обслужването, защото доста често след обслужване имаме проблеми. Тук отваряме една голяма скоба, слагаме една възклицателна и отбелязваме, че кутиите на Volkswagen не се обслужват посредством машина и всяки тия модерни методи за обслужване на скоростните кутии. Оставете ги за другите марки, като Honda, като всичко, което търпи някакви такива неща. Volkswagen определено не е поносима към смяна на масло на скоростна кутия с машини. Има си специални инструменти, които се използват на всеки 60 000 км. Нека видим каква е процедурата. Първо, маслото, което използваме, съответно е винаги само единствено оригиналното масло. Както добре знаем, нашите кутии са прекалено претенциозни от към масло. Има вътре различни добавки, за да не се виждаме за скъпи ремонти. Използвате само оригиналните масла. Следващото нещо, което е задължително, е да разполагаме с диагностичен тестер. Маслото се налива се съответно базово количество масло, след това се налива останалата част на различни температури, на различна температурна амплитуда. Ако това не се спази, нашите съединителни пакети започват да страдат, наблюдаваме различни проблеми, така че е хубаво процедурата да се знае и да се спазва. Следиме посредством диагностичния тестер, съответно температура. Идеме при колата. Имаме оригинален инструмент, който на метода скачени съдове вкарва масло в нашата скоростна кутия. Без създаване на допълнително налягане, което всъщност се създава от машините и така нататък. Надявам се, че това включване е било полезно и ти е напомнило кога трябва да обслужваш твоето DSG и дали изобщо трябва да го обслужваш. Ако е било полезно, сподели, нека стигне до повече собственици на автомобили и нека повече кутии са обслужени и да останат здрави.